Кучешка сватба, кавалерът Сем и кучето Бела се женят в малка церемония в парка, заобиколени от приятели. Сватбената церемония продължава с вълнуващи моменти, когато Сем и Бела разменят цветни нашийници като пръстени, а приятелите им лаят в знак на радост. Празничната атмосфера изпълва парка, докато Сем и Бела седят заедно на ярко отцветено одеяло, заобиколени от приятелите си, всички отпразнуващи с парти шапки и весели лай. Сцена на игра, където булката и младоженецът се забавляват с игра на феч, докато парка е украсен с цветни балони и ленти. Докато слънцето започва да залязва, Сем и Бела се гушкат заедно, а около тях щастливи кучета се събират около тортата, нетърпеливи да опитат сладките лакомства. Под звездното небе Сем и Бела споделят сладък миг, позирайки за последна снимка, а техните стопани се усмихват гордо на очарователната двойка. Сърдечен момент, в който кучешките приятели се събират около Сем и Бела, като ги обсипват с меки играчки и лакомства, а парка е украсен с остатъци от празненството. Спокойна сцена, в която Сем и Бела си почиват заедно, а около тях малките кучета играят весело, оставяйки лапички в тревата.